Построил съм чешми, паметници, върнах църквата на централни гробища. Сега в момента строя църква на гробище село Тополи, където е в завършващ етап. Много неща и както винаги, стремейки се да бъда различен по повод 60 годишната си, тази година навършвам 60 години, в тази градинка на бившия понеделничен пазар срещу училище Димчо Добилянов съм подал заявление до кмета и председател Общинския съвет да построя марков клозет с скулптура на пикаещото момиченце. Това едното че тук е родната махала, тук на 100 метра от тук съм роден, 56-та година. Вижда се колко много деца, колко много хора посещават тази градинка. Няма никакъв клозет, който е тъп. Преди 10 на дена тук имаш и еко-клозети, които можеш да ги ползваш. Бая на зор трябва да ги ползваш, но явно и тях ги махнаха. Знаете, символ на Брюксел, който отиде в Брюксел, отива и посещава пикаещото момченце. Момиченцата също пикаят. Идеята е този клозет с скулптурата на пикаещото момиченце също да стане някакъв символ и да бъде посещаван от хората.